мислиш, бе, не да лъж хората, бе? Не лъжа, аз всеки ден го гледам. Бат Георги, феновете на Бат Георги е екстремно. И не знам още какво. И ще свалим айтемите си, примерно, моите са най-долния ред, така си ги оставим. Оф, моите са най-долните два реда, защото не ми стигна един ред. Добре, горните два. Над моите, да ме като точно. Да, ай сега се фърлим да се самоубием. Но... Нали сещаш? Аре, лягай това тавон, мисля, че ще се доизпече. Ай, легам. Бат Георги! Ох. Абе, Калон, какво беше онова? Знака ми е братовчет. Не, знака ми е брат. Веном ми е братовчет. Да, бе. И това са. Не тия неща, примерно, като пилето, смисъл тия такова да са опти. Добре. И толкова. Оф, 9 айрон останаха. Хайде да пут. Алеле, путе. 8, 7, 6, 5. Остава съм пържоли до тебе. Имам предвид тук на долния ред до... Торчовете ги слагам и така сега ще сложа. Раз. Двой. Виж къв съм печен, аз съм хърбаташ. Аз ти имам нека да се убия. Абе, кой лево си? Трети. Добре, айде. От мен да ми. Суич е много добър. Ще помоля бат Георги и братовчера му да направят TV шоу за тебе. Суич спасява Веном. Стига с това Веном да братле. О, мага! Трябва да изберам. Диди, искам да се опитам да стигна до там. Докъде, бе? Има една голяма планина. Арбатаж, малко трябва да свършим, ари ви в къщата. Само убивам се, Калон. Давай. Да, уно секундо. На гръцки. Добре, айде да се изпеча. Ари, идвай бързо. Чао ви. Обичам ви. И Джеронима! Добре, ела тук, ето ти твоята айрон. Така, застани до мен сега. Ама дръж айрон. Дай ми го, бе. Дадох ти го, дадох ти. О, бе. Къде на там, бе? Съжалявам, но съм на F5. На където? На там. Застани до мен и дръж айрон. Аре, бе. Ама не в мен, ето. И довиждане, дами и господа. Дайте положителен вод за клипа, абонирайте се за мен, харесайте, ако ви е харесало, коментирайте. Абонирайте се. Да. И до скоро.